много глупо са го направили така отгоре. Ами се спри точно на тоя парк ни бяха паркирали. Абе... Ради съм. Шератон. Къде шератон? Да. Клики са малки. Какъв шератон? Какъв шератон? Като това е... Шератон. Радисон, няма ли в България? Има точно до коня на Народно събрание. Какво е то Радисон? Хотела. Пак е много голям верига. Как шератон? Беше Родина преди. Що пък сега Радисон? Има ли? Да. Не, ти е много такава марка Радисон. Пиер 30, публик паркинг. Ти спря някакъв бар с кинца с това. То се е по-запипал. Публик паркинг? Не знам, попиши. First hour free. Two hour free. А, то нещо друго. Earthquake now open, който е Калифорния. Academy of Science. То ще обръща. Обърка се, това не е прекъсната. Ужас, а? Тук на петицата. И пак обратно. Това военна болница. Червена ли? Не, зелена, но там не да мина. Мадър е. Бранимир, където живее там, нали? После някакъв център на Мадъра беше на времето. Петек ще да? Да, да, да. Е там? Бранимир Лапланд ли? Да. Над Петек ще да отгоре Баня Мадъра. Да, и аз там ходихме над Баня. Ти с досадните сколета. Да. Аре, на къде отиваш? Тутни му е. Какво му титкам? Това се го тутна. Те се изпреварват. Има това, но няма капани. Големе е кеф. После сега го бутиш, ти си виновен. Да. Попа ли ти на главата? Не, екстрен. Що ти е екстрен? За въздух. Всички им е топло, им е гадно, теб ти е екстрен. Как може да си така различен от другите? Ски. Къде има ски? Улиц, Спирит. Нещо, Скай. Скай. Спирит. Е, Кугай. Ай, Кугай. Еми, ястреб. Кугай. Може и ски да. Не, аз мисля, че ски е като ски. Скай. Скай. Скай само без едното е небе. И то пак има някакво значение, точно не бе. Заснете. Заснете ли? Заснете. Тази е така е модата в Сан-Франциско. Розова чанчика, черно на дупито, татуировки, потник, с неопределен цвят, някакъв. И Honda. Сим. Subaru. B9 3P-ка. Chevrolet. Скъп беше? Настин ли? Да, другия кафе ще бъде от мен. Травърс. Травърс. Ай, ще карам от тук, пък какво това да покажа и сърце майко е нашко. Пиер 35, той е по-голям. Не, не, тук няма, тук са само вече такива, някои от тях затвора и някои от тях са функционираш за кораби. Само не, тук да. Боже, боже, къде отиваме? Къде отиваме? Не знам. Ех, да бях си взял навигацията. Ами, защо не я вземаш, бе? Когато трябва, не я взема, когато не трябва, я взема. Е, защо не я вземаш, защо? Не, че хубаво си взема.
Аре бе, брато, не мога, ако тук не мога да видиш и да минеш на червено направо... То пиши какво е тук? Паркинг. Керни. Кърнили, как е ясно? Карни. И там пише Фривой, на правилната посока съм. Как? Правилната ли? Сме биле. А тук сега не сме. Сме. Сме, че излезем. Икарус. Да. А, за ти беше той Икарус, сега да го кажа на душко. Не е Икарус. Икарус е марката. А автобуса е такъв двоен автобус. И имат сигурно имена. Обаче в България единствените автобуси, които бяха такива двойни, са Икарусите. И то зато и се наложи като... Не е смисъл марка Икарус. Има да кажеш, а, Хонда. Е така е Икарус, разбираш ли? Не е модел. Не е начин на сглобка на автобуса, в смисъл, че е двоен, а просто завода, който го е произвеждал. Да. Да, те са с жироскоп. Аз ли? Трябваше. Аз на едно парти на Глобо бяха докарали. Но не ставаш кметица, бе? 3-4 бяха докарали такива и ги караха. Не имам плана кметица ми на селото. То сме осмърдя. Дочаран 3-500 гати. Каквито са зависници, никой няма да... Е, майко, виж мост. А? Мост голям. Не е Golden Gate, но виж колко голям. Еми не е. Golden е червен. Да. И аз ще да кажа, че не взето на това. Като и го познах, че он е червен. Но то се голям. Град, нали? Да. Тъс кула, кое е? На... като изградена за това. За... жерникарите. Аха. Вся голяма е. Да. Да. Жерникарите, коя година било за метър си? И 903-та. Не, за голямата мисля, че 89-та. Ааа. 89-та година? Да. Тога се направена или тога се земетресението? Да, земетресението се тога направена. 89-та тук има голямо земетресение. Огромно, да. Тя е 989-та. Да? Не съм чул. Казва, че през 25-те години се повтарял. Не съм. Ние очакваме сега да надгрусни хубаво някой ден. Не, но какво било и всичко съборено? Не, не, всичко не. Когато е било всичко, е било... града е бил запален, тук почти е сгорял, казва, че 10% останало. 1903-та. А, за него говоря. За голямо там това. Но това тук какво е било? Дърве. Сега, тия след 89-та ли са строени? А, не, не. Значи са издържали. Да, тя се издържали, ама тая е дигната в тая чест. Да. Ево, то с плод минат прави аз. Само на фриго е мога нищо. Да. Тъй като, виж колко пиера са, пиер 3. А, това е Бейбридж. Бейбридж е? От тук до Окланд. Аха, големия мост, който свързва двата острова там, който. Той минава през Treasure Island и той продължава нататък. Да, то се е голям хубав. Има един отдолу, върят отдолу, отгоре са на обратно. Да, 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 типа филмите го дават. Ride the Ducks.
Нищо, добре. Важно да е, как се казва, да, да е за нас и да е вързано. Да е вързано, да знаем, че е добре. А? Не. Що ме вързано е добре. То с колото не ми се мисли къде. Но просто така гадно е. Да. Ма и то с Урсул, Урсул, виж как ще мине сега. Да, гледай. Така е. Те още в началото, като първата година, бяхме с степ по автомати, отиваме някъде и аз се събравя само, е да изкоча, е да изкоча, е да изкоча, е да един мотоциклетист. Не мотоциклетист, полезач. Минава покрай мене, спира. Ко правиш, ко си мислиш? Той си мислиш, искам тези да му правя да го ударя. Викам нищо, аз се шегувам. Се обая в полицията. Викам. Лоши. Са обади, кой ще им кажеш? Един тук да се държи за дръжката на вратата. Ей, да, много е яко. Ти мина, много е голям. И смята, че са го пробили там. Тук е само за надява. Тук е, бе, стържете ги тия, бе. Това сега не мога да разбера, тук трябва ли да завивам. Тук пише South, нали? Да, South пише той едно. Ти сигурно се върти, аз към не се върти. Ах, уау! Left lane must turn right. Кое е left lane must turn right? Right lane. Аз това трябва за излъжител. И ти ги изявай! Като не отпреде. Мали видя? Да. Българин. Да, българин. Те са тук, само пишат табели и глупости. Тук няма кьора в полицай да ги губи. Те е страшна простия. Изобщо никой не се преценява от нищо, аз да ти кажа. Тук ако мини патрулка един път на година, пак е добре. Ясно е, че са репортват, са... България цари някакъв страх, че тук веднага ще звъни някой по телефон, ще каже, то зави, ако се направят такива закони. А, никой, кой ще, някой деса да не мога да се обади да каже, но с BMW мина напред. Кой бе? И ремонт на пътя правят нещо, трябва да се измести. Мириш на гомна. Яко. Някой се е насрал от спеда. Да, и... Виж каква хотела, как е запазена архитектурата. Ето и какво е тук. Ето я срал. Пише, тук е паркинг, такива... Това не слагаш там. Да се таксуваш. Поинтите, така паричките. Добре, че и миризмата не е записал. А, като добиш да плащаш си, сядиш ти. Записах и миризмата. Никой не хаже да гледа това филм. Да, да, да.
само след това. Щото е къде отива? Не знам, обаче имам чувство, че правам правилно. Меко. Дай не го сръгача, ме. Виждаш ли го? Тук вече съм забрал и да съм пълнал фърс. Я излиза към трета, може би. Не го знам, то с камиона беше лут. И то кара лайна сигурно. Не тук. Инструят. А то с камиона наистина малко... Не е уред. Умбре, а? Кой? Умбре. Бега. Да се състезава, че? Дали трябва да имам... На кои им свети? Ай, на уния им свети, на всички. Академия на, на изкуството. А, добре, сега разбрах къде ще съм. Горе-доле. От летището ги возят. Някакво хотел нещо. А, е къде е? Добре. Москони център, добре. Трето, и тук е правят това шоуто. Да. Семико. Добре, направо на сока съм. Москони център. За роботи, за такива работи, техника. IMAX. Това е някакъв мол. Що на IMAX вътре? Слънце включа. А, да, така се вижда. Но тук е хотел май, нали? А, не. А, 30 глупости повече са. Във Вега са ни също, и такива. Дайте ми табела. Дайте ми табела. Шеста улица беше. Ай. Какво става? Вече излязахме сякаш от центъра. Да.
то е едно. 280 напред. Ще се коразим. И двете се устройват. Специално, ако има, казвай.
Аз не чувам. Та там явно голяма е за спалата, да. Candlestick Park, съседно на Сан Франциско. Лео. Мога да се лъжа, но там трябва. Не ще го изведе, тя и да не падне, пак може да го изведе. Това са да ми порастат. Почка да е на казвам Билдинг стена. Кой? Да, да, не съм казвал Билдинг стена, кои на коя компания. Ще да. Майк. Не, че каза нещо. Наса е на Оракъл, на Оракъл. На Оракъл. Не стъклени трябва, аз ги знам. Те са едни като цилиндри. Билози ли? На списание, на живоне. Да спра пред те. Да подам. Етача. Не сега ще ви снимам, добре. Това манастир това си. Това добре стана ми, не съм мотах много като се даде. Ще нали тук наблизко казаха? Не, сме ми тук ще. Еми да.
Сега се напиша много бързо. Google Translate, почва го да оправя малко готово. Бертолучи.